Намираме се в Лапландия, на Леден остров. Ще прекараме 5 дни в най-дивата част на Швеция, където има само вулци, мечки и елени. Както виждате, на този остров е адски студено и леда е дълбок около метър. Тук са най-големите щуки в света. Останете с нас, защото това ще бъде едно от най-невероятните приключения. Най! Хора, е това е елен, то бял. Swedish eagle. Yeah, exactly. Not there, but yeah. Има 1 метър сняг и пристигнахме най-накрая. Е, това е къщата, в която ще живеем. Яко штукари, викинги штукари, мазало. Сега разтоварваме багажа и утре сутринта тръгваме на минус градус. Пално ще ловиме на минусови температури и трябва да бутаме лодката 10-15 метра по леда, за да я вкараме в реката, която е почти изцяло замръзнала и казват, че ще има много-много и дебели штуки. Дали ще успеем да хванем поне една от тях следващите дни, ще видим. Are you searching for the key? Yes, I am. I found it! Finally! Настанихме се в къщата, искам само да видите, сега се разпределяме очилата, искам само да видите какви примамки ползват тук. Всичките са само е такива грамадански тулупи и с някакви такива въдици като за сомове. Много готино, всеки си има такава чашка с неговото име. Ето това е от прозореца, вали сняг. Викингско време. Буквално ще оцеляваме, сега влизаме с лодка в замръзналите реки и езера да търсиме най-огромните и дебели штуки в Европа. Приключението ще бъде супер, в София е 30 градуса, тук е минус 3. Вечерта температурите падат още и е адски студено. Останете с нас до края на това диво приключение да видите как оцеляваме. Тръгваме хора с лич отбора да търсим огромни штуки в Швеция. Това е река, стартираме приключението. Хора, слагам травела на инквизитора. Той Румен ходи в Испания за морски риби, аз ще го тествам тук с зелощчето. It's a good slack shonker. It works good, especially now when the sun is out, I think it can. So this I'm using. It has a lot of bites, yeah, this one. Yeah, definitely. It's mojo on that one. Okay, Jimmy ми даде, ето е Swan Swonker. Okay, let's see who catches first pike, first blood. How many pikes do you catch a day? Very different. Sometimes 5. Oh. Sometimes 55. Sometimes 0. Yes. Often is 0. Значи водиме много бавно. Това, което казаха, на 7 метра сме тука и водиме много бавно. Едвам тутриме силикона по дъното. Аз ще пробвам да се спаузи, пък да видим. Огромна площ е тука. Буквално сме в тундрата. Do you catch it on lures? I have caught one in my whole life. Here. So it's not often catch. Говорят за липан. Има липани в Файза. Fish on, baby! Maybe it's a giant perch. Oh, madness! It's huge one! Please got it, it's monster! Oh, now I have to go to home! 10 minutes in Sweden, mission completed, right? Whoa, it's monster! Really good! On the light rod! So picky, I'm so happy for you! This was fast, man! Happy for you! Welcome to Sweden! This was really fast! And on a small lure! Yeah. Small lure, white rod. Първата риба, това ми беше пето мятане. Първата риба от три лодки, я хвана. Бачи Twitch на Golden Hatch. Всички мятат Swan Swonkers, огромни примамки. 10 см силиконче, бум! Very good looking pike. Е, баба гуси. А тая от малките хора. Те първа ги почваме. He really smashed it. Yeah. Very beautiful colors. On a single hook, yes.
Абе, аз си знам, нашия метод си е по-успешен. Ай, тия 300 грама примамки, 40 см, 50 по половин метър. Трето фърляне, бам-бум, джам-джун, гледай как се прави. Преподаваме уроци и в Швеция. Добре, че не разбират какво говоря. Ето я, баба гуси. Първата красива шведска штука. Направо ми разпра пръста. Тая кръв е моя. Направо ме разпра. Обаче от адреналина не усещам абсолютно нищо по. Огромен пайк. Огромен пайк. Е, това е монстър пайк. Сега ще избериме колко е. It's over 90. About 95. Maybe I have to use grip next. Yes. Yes. Say 5 cm. На инквизиторчето, бейби. Първото мятане. Страшен кеф. Огромна е това. Връщаме я обратно. Алата в блъд. Yes. Та штука направо си има закла. Отмъсти ми го. 5-6 кажа, че 5-6 кила. Ако питате мене, ще ви кажа, че е 7-8. I dropped off. Oh, fuck me. Good strike. Изтървахме. Тука са. But it's good to have a strike. I just love it when it comes like boom, boom. Добре, и Джимми за кова, значи са тук. Като си играеме, ето какво става с лайта къмите. Барбар с металния повод и фурокарбоновия повод го изяде. И то ми изяде биячката. Сега ще сложим малко алкохол, защото раната е огромна. This last is huge. Took all the bait. It's pike. It happens. Джимми хвана штука. Монстър! Само вижте им кепа, мога да гребнете крава с него. О, слагам и аз твантер фонкерите, защото тие са огромни. It's huge! Не е нормална работа. Тук имахме още едно кълва. Огромна. Be careful. Hello. I have second blood. О, много красиво. Very beautiful. Very beautiful colors. Има и айсберги тук в момента. Put me on this spot. Хора, ловиме буквално между ледовете. Ненормална работа. Ловиме между разпукани ледове. Невероятно просто. Е, това е, времето е прекрасно. Казват му, шведско лято било сега в момента. И вижте, ловиме между ледове. Даже сега се пуснахме тук. Чайте, не ми пререже линията. Ненормална работа. На... It's not a small one. It's good. Good, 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 good pike. Туту! Pike master. Тая за малко. Само причука два пъти и се удари много хубава штука на някакъв цванкер, дето ми го даде Джимми. О, пак е хубаво. Хубаво штуче. И пак на инквизитора, хора. Направо ги убивам с този травел. С големата штукарка не важи, ама с този травел е. И take it real good, right? Yes. Много красив цвят. Скрива и очите, ама не бърка как бъркаме ние. Ей, 90 см. Монстър штука. Личтин. 90 см штука, хора, и са штуките, които са с най-красивата окраска. Гледайте какъв звяр. Не изяждайте мечтите си. Страхотни мечти. Едната 95 см, другата 90. На Джимми и тя 95. Дали ще удариме метър? Останете, за да разберете съвсем скоро. Тия ръкавици на Kinetic, сега ще си ги направя без пръсти. На Джимми ножа на опрена, да ми е удобно. Хоп, готово. Е, имаме го. Yes! He strikes 3-4 times. Nice. But very, very... Strikes again, I think, but it's quite good. The small ones fight better than the big ones. Wanna be pike. It's like Bulgarian pike. Cool. I catch this one. Чукна няколко пъти преди да удари. Супер е штуклет. Очука е. Е, обаче има паразити. Да им махнаме паразитите. Look, leech. Just to clean it. И тая я пускаме даже без снимки. Хубава штука, около 2 кила. Another
Number 3, yes? But you catch the 10 kilo. Сега отиваме към един остров, така че останете с нас. Ще си запалим огън, ще си изготвим нещо и после продължаваме в дивите лапландски джунгли. What is this goose? Какви са тия гъски? It's a diver. Do we see the famous grass bird? Леда изглежда стабилен. А, изглежда стабилен, друг път тук се е пропукал. Хора, при нас е 30 градуса, тук в Лапландия. Направо е мазал. Гледайте какво става. Лапландски шишарки. Трябва да има някаква кабинка, в която да си изготвим. Друго си е да дойдете в суровите земи на викингите. Ето сега ще преминем от другата страна на островчето. Островчето е доста малко, но тук е другата му страна. Тук се вижда другата част на реката и от тук се пропада. Да, тази шапка се е... А! Там има някакви птици. Не съм сигурен, сигурно са някакви гъски или лебеди. Трябва да намерим... А, ето ги тук, ама някакви много странни патици. Различни от нашите. Чакайте да пробвам да зумна. Преди да са ме видяли и да са избягали. Може да ме изненада някое друго диво животно. Сега отиваме натам към айсбергите. Никога не съм си мислил, че май месец ще дойда в Лапландия. Да лова штуки. Ненормални штуки има, но ето лед. Първите три каста хора хванах штука 95 см. В България цял живот съм мятал за такава. Водата е кристална. Ще метнем и подводната камера. Ето ги стъпките на птици са това. Не знам дали има животни. Ето го и айсберга, който се е отчупил. Чайте да не пропадна някъде тук, защото... А, ена там става опасно. Там са минавали. Въпросът е да не се отчупи леда, защото отчупили се леда. Край, тук си оставам. Леда е дълбок около метър хора. Това е доста голямо пиле. Това са следи на доста голямо пиле. Е, тук са били тия големите хвачки. Do you catch something big? No, not really. We are the winners. Yeah, it's... Look, our fingers. Like wolves, wolves. It was good. 295 and 190, so around 6 to 8 kilos. Yeah. That's good. But they were in really good condition. Yeah, they are. Extreme, you know, but the back is like... Yeah. Very bright contrast color. Yeah. We have really cool colors on yes. Сега приготвяме обяда и ще стане много интересно. Не знам какво са взели, надявам се да са мръвки. Единствено, аз не говоря шведски тук. What kind of meat is this? Reindeer. It's deer? Yeah, reindeer. О, ще ядеме еленско. Как се готви еленско. Е, това е дивото, ще ядеме еленско. Няма по-хубаво от това нещо. След като сме се намръзнали цяла сутрин. Е, това е дюнери с еленско. Всички ще думнат дюнер с еленско. На богато. Сега тествам и аз един дюнер с еленско. Нямам търпение да го тествам. Изглежда уникално. So it's like deer donor. Йо. Мятаме я тук на огъня. После още малко. Омеква и сега ако може си я вземе, готово. Вече е мекичка. Наядохме се селенски дюнери, сега отиваме да ловиме штуки. Пръскаме се трите лодки по езерата и изчезваме. Пиеме по едно кафе и тръгваме. Маза остана, аз изявах два еленски дюнера, направо ще се пръсна. Сега ще се разтъпчаме малко. Много са вкусни тия еленски дюнери. Рай, на чист въздух в гората, огън по средата на остров. Е, не е острова на Дунава, който сме свикнали да гледаме, но пак тук в Лапландия на малко островче по средата на реката се води това. Някаква голяма река. И сега се впускаме отново в
приключението, за да хванеме огромната щука, за която сме дошли. Ако си мислите, че тия, които извадихме, са огромни, не, не са, тия са среден размер. В България цял живот мога да търсите щука 95 см, тук с третото хвърляне хванах такава. Интересното е, че другите две лодки не са имали толкова големи риби, имали са около 70-75 см, но не са имали 90-ки, нито 95-ци. Така че, Bulgarian power, motherfucker. Do you have Mirius mouse? Oh, this is Mirius mouse? No. It's a different. Yeah. Here are the babies or... This is Genchos mouse. This is Genchos mouse, handmade from Bulgaria. Е, тук вижте колегите как си оправят примамките. Огромни примамки, а с малките примамки си ги лова най-големи. Гледайте, това е 35-40 см гейтър се води тая примамка. Е, тоя колега много печен. Бачка в един магазин в Швеция, в един от най-добрите магазини. Вижте играта на тоя гейтър. Вижте с без ли чучилата и вижте с ли чучилата. Без, с... Без, с, без лич, с лич, без лич, с лич. За съжаление няма да се върнем там, където ги набарахме. Буквално имахме за 30-40 минути 4 штуки. Сега ще ходим нагоре към течението. Надявам се да успея да ги изнуда да идеме за пастърви. Въпреки че никой от тях не иска да лови пастърви, всички идват тук заради тия гигантски штуки. А мен ми се лови пастърва и костурта ми се хватат за бит. Сега ще видим кой от гидовете ще успея да излъжа да ме заведе за пастърва и костур, защото никой друг не иска. Let's test my new rod. Yes. It's time. Това, което казаха е, че има огромни пастърви и най-вече има брук троут. Това, което ние го казваме сивен, по 6-7 кила и никой не ги лови. Точно под стените на вецовете хора има огромни пастърви, обаче тук никой никога не ги търси. Всички търсят огромните щуки. Сега ще видим дали ще успея да излъжа някой да ни закара там под дамовете. Да фърва 2-3 пастърови примамки или някоя силиконче да ги изгърба. Да? You got it. Тък му си търсех къде ми е портфейла. Но, but very beautiful. Yes, it's a beautiful pattern on this one. I know, baby. Be careful. I know. I hate the bikes. And how they move. Because the small one makes the big damage. It's huge. It's huge. You saw it on the sonar? Yeah, so we saw it, so I want. Oh, it's huge. Nice one, Jimmy. Тая се видя на сонара. Красавица. Много красива риба. We are going home. I got it on camera. Yeah. Titanic, the second part. Ето я, мечтата на штукаря. Да живее в такава къща в езеро, пълно с метровки. Вижте как се имат триони тук. От тук пускаме лодките. Ето ги как изглеждат уловистите примамки. Вижте колко следи от штуки има тук. Излязахме от езерото и сега отиваме да палим огън, да се стоплиме и утре продължаваме. Вие не забравяйте да се абонирате и изгледайте този клип до края, защото накрая предстои нещо много, много интересно. Надявам се. И може да ни подкрепите, като станете член на канала тук долу. Бал! Сега сме в мазето на къщата и вижте какво намерих. Стая блясна, не знам какво са ловили. Сигурно штуки на времето преди 150 години. С метален капрон и няколко жици. Така че да не мога да преядат щуките. 100% е било за щука това. Смятайте колко щуки има и колко е стара тая блесна. Тук има още едно такова. Едното е било клатушка. Стига. Луда работа. Едното е било клатушка. И това е монофил. Това явно им е да ловят пастърви с него. Това е за пастърви, другото им е било за щуки. Има и трето. Ето да. Ма са доста малки са блесничките, явно за тролинг от лодка. И някакъв странен уред, който не знам и аз какъв. Та ще ви покажа цялата къща, как изглежда. Огромна. Тук може да види какви са старите къщи. Нашите от модерните, там трябва да е езерото. Това е, отваряш прозореца рано сутрин и виждаш това време, което го наричат шведско лято.
штукарско време. Само да намериме къде е водата. Видяхме елени, ама Джимми ги подмир. Иначе имаше два. Ето ви ги дивите елени. Лейте. Very cool. Най-накрая ги хванахме. Его мъжкаря. А, още един мъжки. Красота. We eat this. Вчера ядохме едко. Are we eat it today? No, not today. Ето това е. Значи вчера едко сме яли, да знаете. Еленско. А сега отиваме за големите штуки. Ледът се е счупил и ние отиваме в момента към счупения лед, към лодките. Чупил се, ама си е 40 см, така че би трябвало да ни издържи. Вижте къде е рязан ледът, за да може да се вкарат лодките. Изглежда опасно, вчера едно от момчетата е пропаднало, докато опитвайки се да среже леда. И пропадна. Счупи се и се скачи. Откърши се парче лед. Опасничко си е тук. Още не е време за риболов, но ще сме упорити и днес. Сега ще се опитаме максимално да изтеглиме лодката, за да може да влеземе без да се счупи леда и да попаднем. Тук е над в глава. 40 см примамка. Това, което казаха е, че изобщо не ползват грипове. Мене ръцете са ми целите в белези от вчера от штуките. И това, което казаха е, че не ползват грипери, понеже на големите штуки им се чупи челюстта и след това умират. Уважават си рибите и бързат, правят само 2-3 снимки и ги пускат във водата, въпреки че е студено и съм сигурен, че ще издържат и повече. Но си уважават определено рибите. Миналата седмица едно от момчетата, което лови тук, е хванало 117 см штука и докато я снима му е разправа цялата ръка от палеца до края на ръката и се е наложило да ходят в болница. Наистина са големи зверове тук. Водата е 2,2 градуса. Ние търсим там, където е 3-4, поне да има някаква активност. Sometimes you can put the bait on the bottom. And then 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. Yes. You got it? Първата штука за деня в снега. Всичките са с кепове на цван цванкер огромни. Не има активност. Oh, it's good size. Nice. Oh, it's nice, nice. Very good. Perfect. Leeches. Yeah. Там искам да видите какво означава штукарска кутия. Maybe you should try. Гледайте за какво става. Колегите гепнаха още една. Ето колегите хванаха и мисля, че е голяма штука, но я откачиха. Стефан е имал проследяване на штука до самата лодка. Някаква голяма штука, а той мета някаква 60 см примамка. Обаче само е гризала опашката. Още една. Ей, гира си. Това е моят трет. Направо ми направиш нещо. Не иска да ги качва в лодката, защото капат. Вижте колко дълбоко е глътнал. With the small lure. Yeah. On the bottom. Oh, it's a big one. Oh! Oh! Wow! Catch it! Hey! Hey! And now it's loose. It's loose, yes. One more. Hey, thank you. Perfect. It's a nice bike. Whoa. Very nice bike. It's fat. Oh, it's big, yes. Big belly. In which time of the year the pike is forbidden to fish? Never. Never. But here we, never. We don't guide when the pike is spawned. What are these with? It's called wagon fish. Very like cool. Yes, yes. Това беше добро. Тък му го видяха на сонара, аз да си взема още една прахосмокачка бомбон. Don't need that. Oh, not small. It's huge. Oh, много са красиви. It's good one. Още една, направо ги разби. Тая сигурно е 70-ка, 80-ка пак. Много са красиви. Не, втората кука е глътнала яко.
Strike again. Направо ги разцепи то човек. He don't want the net even its meter plus because he has to cut his hooks. Oh, good one. Още една 80-ка. Good pike. Как не им се радват на тия риби по 3-4 кила. Гледайте колко е красив. Bait fish. Намерихме bait fish-а, а сега ще се пробвам да ги хвана с камерата. Here we're gonna catch pike. For sure? Yeah, for sure. Here come for three pikes we're gonna catch here. Three pikes? Big. Окей. Айде сега да видим какво ще хванеме на камерата. Обикновено камерата ги хваща. Удрят на камерата, ама да видим сега. I got it! It's on the camera! Lovely, but hey, maybe he broke my camera because it's monofilament. It's oh, thank you for the rod, Jimmy! It's big one. Or it's a small one, but fight like big. It's small one, but it's fight like crazy. Good. It's small, but it's on the camera. Yeah, that, it's cool. This is important thing. First class, yes. So, two left. Two left to catch. Добри и малките са красиви тук. Oh, you got it? It's a good one? Ah, you say no about every fish. Everyone is good. Вика не е добра, тя 2-3 кила. Поредното. Значи е тоя човечец и ги сцепи. Гуд! И Стефан хвана. Най-накрая хвана на тази огромна примамка, където е 50 см. След цял ден мъчен. Искам само да видите примамката каква е. Вижте, примамката е колко штуката. How centimeters is this wood from the end to the end? Oof. 85 maybe? I don't know. Around 45. 45. За единия трип, като са хванали над 20 метровки. Над метър. That's a fisherman's dream. Happen once in a lifetime. Ето какво вчера ударихме с лодката. Right on the nice pike. Congratulations. Under the boat. Oh, two pike, double. Double strike. Double trouble, yes. Его гусито. Сега ще ви го покажа. Е, тия са ги водят малки. Его това. Това си е 3 литра риба. Как това нещо малко въобще не ми е ясно. Nice, поредната. Продължаваме да си ги цъкаме на инквизитора и на зелщито. Страшен кеф. С тия топалки се усеща перфектно. Перфектно. И пак заваля. Нон стоп вали. Сега някакъв мокър дъжд. Удари ми буквално по-долу. Явно го е следвала постоянно. Оу, good one! Ха-ха-ха, very good! Още една батка. И то на голямата. Е, тук вижте охапана от друга, още по-голяма штука. Та е колко? 4-5 кила? 4-5 килос? Да. Yeah. Прасете. It's 90. Yes. 90, yes. 90. 90, yes. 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 Ако стирахме, взимаме големия тиган и се почваме. Събираме дървата и палим огън. С
Сега след малко ще ходим да ядем еленски меса. Хванахме елен и то бял. Невероятно, хора, е това е елен и то бял. If we try to get closer to him, he will escape. Oh, they are two, but one is white. Very rare. Бял елен. Тръгват си. Мисля, че ни видях. Уникално нещо е това. Уникално. Да, белия изчезна. Сега след него ще тръгне и другия. Другия е все още там. А ето го и белия се показва. Ето го пак се показва и белия. Пичове, отивам да проверя на онзи край. Имаше едни огромни птици. И сега отивам да проверя дали пак са там. Показаха ми как са отстреляли някакви. Те са като огромни пуйки. Едни черни птици. Нашия гид е Иловджия. Да видим дали ще успеем да открием нещо тук на този остров. Гледката е наистина невероятна. Вижте им почвата каква е, затова им падат дърветата, защото е много каменисто. Точно викингска почва. Те заради това викингите са тръгнали към другите земи и са превзели повече от половина Европа, защото... Гледайте, вижте каква им е почвата. Е, това е. Камъни и пръст. Тук са паднали огромни дървета. Отиваме към другата страна на острова с надеждата да видим някое животно тук, което е беше. Най-вероятно има от тези гигантските птици тук. Тук се чува някакъв шум. Това шум е само от вълните. Да ви кажа честно, България си е по-хубава. България, природата е по-хубава и по-разнообразна. Ако трябва да бъда честен. Е, на този айсберг тук на острова имаше следи от животни, но днеска няма нищо. Ето ги, ето ги. Ей, избягаха. Ей, като почуках и избягаха, бяха точно тук. Обаче ме видяха. Еге, сега ще прилетат две от тия огромни гъски. Изплаши ги, ама това черното, искам да ви го видя, то една огромна птица, около метър, която им е много ценна. Поне за ловъде, 100% има огромно животно на този остров и ето го доказателството. Това би трябвало да е на елен. Тия лайна са много пресни и вижте колко са големи. Дед се вика, една шепа са. 100% има елен на този остров. Ще отида и към другия край, да видим дали не е там. Лошото е, че тия животни могат да преплуват много големи разстояния и е готино да ги видите точно когато плуват, ако може с лодката да се доближим до тях. Видяхме в гората по пътя, като идвахме насам елени, но ще ми е много интересно да ги видя на този остров и да видя как плуват. Още следи от елени или рейндир, както им казват тук. Вчера един ловец ми каза, че ако го хвана и го вкуся, ще знам на коя страна е отишъл елена. Отиваме към камбината с яденето. Днеска от към риболов. Зле. Ето яка штурката. Отново заваля сняг. Тръгваме. Цялото това приключение е благодарение на вас. И всички, които сте си закупили очила Лич, вие ни направихте търговци номер едно в Европа. Малка страна, 6 милиона и сме наред с най-големите. Тук са едни от най-големите магазини в Швеция, а ние спечелихме първо място в Европа. И това е наградата за приключението. Аз сега ще ви награда с невероятен клип и тези прекрасни кадри от тази красива страна. Още веднъж съм ви задължен. Нека и следващата година бием холандците, франсетата и абсолютно всички. Сигурен съм, че ще го направим Лич Цайс. Защото почти всеки рибар в България има на главата Лич Цайс. Вижда се very nice. Издърпахме лодката. Но нещо интересно, което видяхме, е, че е минал голям лос. What is this animal? Reindeer. Само искам да видите колко му е голяма стъпката. Огромна стъпка. Минал е буквално след като ние сме дошли. Ето му стъпките. И отива натам. В гората. Ето ги. Пристигат и другите рибари. Втората лодка пристига. Третата и тя трябва да дойде насам. След тоя лед, дето преживяхме деска, отиваме на спа, така че да се мога се стоплиме. Ще ви вода с нас, да станете част от преживяването. Его байчето, той е хвана днеска метър штука. Метър и пет.
най-голямата штука за деня. Счупи ми рекорда от 95 см. Ай, това е рибарската мечта, за която ви говорих. Лятото тук е повече от перфектно. Има си маси, столове, огънче и какво пише тук? Нью Йорк. Е, да влезем вътре. Перфектно. Перфектна лятна кабинка. Точно тук отпред там около този остров имаш. Добро утро! Тък му си мислех, че най-накрая ще е спрял да вали и ще е слънце. Така се събудих, но уви, вали още повече сняг. А ние пак трябва да ходим да чистиме лодките и отиваме за монстри. Мисията изпълнена, хванахме 105 см штука, а сега трябва да хванем още по-голяма. 10+. Лич тим! Лич тим! Първата риба на лодката. О, добра е! It's a good, good size! Та е около 3-4 кг. He did it! Първата риба за деня и удари на огромна примамка 40-50 см, така че почвам да мятам и аз огромните примамки. Днеска явно не искат на малки. Продължаваме с големите топузи. То хвана втора, докато говорим. Ай! At the same spot? То път тръгнаха добре. You got it on the back? It's a branch! It's the same. It's the same like branch. You don't feel anything with this rock. Сега си взех една нова бузица, която мислех да не ползвам, ама и много добре усеща силикон. Skywalker Popping. За Popping има е брутален травъл. Много красив. И ми е кеф да хвана с него. What? There are fish everywhere. There are fish. Има риби, ама не са в настроение. Стокарска му работа. Ще пробваме една друга дупка. Това, което правим в момента е търсим дълбоките места на дупките и мятаме такива топалки. Не знам, мисля, че е на Westin тоя лур, ама е 25 санта, близо 30 санта. Търсиме ги по дупките и са по една, две, три штуки в дупка. И въпросът е да ги хванеме да са активни. 3 градуса не може да очакваме кой знае каква активност, за съжаление. Вместо да става по-топло, става все по-студено. И проводката, която правите, е така. Едва медвам въртат. Само да се поклаща опашката. И си я довършват до самия край така, самата проводка. Добре, нещо е последвало. Поне това се вижда на сонара, дано се види и на камерата. Искрено се надявам, въпреки че в това време едва ли. I have it! I have it! It's huge! It's huge! We got it! We got it! Huge one! Thank you, bro! I told you! Yeah! You meet the stair! Yeah! You find it! I want to measure it. It's the only one, I guess! It's average size, right? Риба се видя на сонара и я хванахме. Просто не са съсредоточени на едно място. Сега ще ви я покажа. Тая я водят от малките. Даже не искат да се снимат с такива риби. Тук тая е около 70 см. Тая си е 80+ хора. Най-накрая успях да се втосам въдицата. А сега обратно към България и към 30 градусови тежеги. Не забравяйте да се абонирате, лайкнете и станете член на канала. И очаквайте още такива приключения. И вижте видеото с Джими и как са направили очилата Лич в другия канал. И така завършваме, хора. Стигнахме, ето го, как изглежда Люкс Келе или Люкс Селе, както му казват. Това е хотелче. Уникално, мога да си мятам от хотела, това ми е стаята. От хотела мога да си мятам в езерото. Хора, няма такъв кеф. Сам съм в спато, тук е реката отзад. Няма такъв кеф, сега ще ви го покажа. Уникално нещо. Гледате си през прозореца, само за мен. Това е топ джи. Джакузита, микузита, сауна и езеро. А под хотела точно има една дупка, в която са хванали 11 кг штука и половина. Даже се чудя дали да не отида да мятам след малко. По време на залеза дупката се пада там през една гора. Уникално нещо. Най-якия штукарски риболов в живота ми. Ай, потапяме се.